Бум, бум! Аперитив вярата прагматизъм, натурата господарство като фанатизъм. Батели оплескали, защото ми каза малката шматка. Как да им го по-мазно, като са се намазали гадно. Времето е ясно, по улица съм завил надясно. Те си мислят, че съм мил, аз обаче съм объркал, решил съм се по-късно и съм шил. Трикото съм избрал мръсно, тия модели създават кошмари. Пчелите отново пред кошера са събрали да изберат кралица. По биньор си играем на кенца с тази бръсница. Калам си в устата и по няколко топки. Това е биляр, да изсей като шамар. Заребил съм да смучи тузар. По зъбите и паста като се на комар. Където ми отказа да върви се чуват тайфуни. Тоткавите същите заслепи с по-кобрат ми подбръж за обора. Ще снимаше с отбора, но първо почти се чувам, че не си изпитал аромата си. Не можа да те надуша, вълкът се осушва. Известни личности отказват да говорят с причи и не се прочистват. Може да не вярват, но поне заричат се страстно да обичат. В ангелска закрила жилата блести толкова ми изкриви. Дори да знам, че не е така, пак ще се обърна срещу всички волята и стикне ми пладнички. Разработвам си понишки, още се зачитам в книжки. Вече е такова както преди, а колкото до преди вече се питам, можех ли? Споко, брат. Съдбата ни закрила, не вярвам, набудила, събуждам се преди часовника. Чести свеж, лягам си прочете в хлопата ми няма плесен, кола на ми плесна, не съм лесен. Плесницата се сви и се крие мруками и се превръщам в звяра, дори когато пуснаха заря. И тогава не разпускам. Кеф ме разбери, касавицата ми избра. Отресва самичък, ще ме скива. Скривам цветовете, тук е сивота и каквото тя намира ме обагра. Сложил съм ги в пулка, да дома кукичката да не се обуде. Наспиваш 60 грамеж, значи, що е то сърбеж. Първият албум не трябва да слуша от деца, запълните това. Реших да издаглея, да видя, да засея по грозите, да успея да отсея. Чашата ми е пълна, внимателно ще разлея, да ми върви като се хлъзна фулия у нея. Даже ще дай кучки в прак, дори да издъхна, ще е в жертва, дали ще е грех, така и не узнах. Знаеш ли какво е, защото сам боли на стинката ми го причини, хора може да е спаднал, но вече ще видиш паднал на колени и причината е